не иска и ясен Козев. Майката и таткото на по-щенска кутия за приказки. Добре дошли. Настанявайте се. Беше гала на представянето на Георги Блажев. Беше преоблечена, това беше план между мен. Ама то се лези, че лата с нос мустак беше. Той дори не вижда хората. Ти дойде заради изкуството, не да видят хора, че ти си дошла. Искаш ли? Ами, да. Хора, много хубаво това нещо. Книгите останаха в гримьорната. Книгите останаха в гримьорната. Блажев, дай книгите в гримьорната. А беше много драматично това идване. Еми, могат да ни донесат, Джоре? Книгите останаха в гримьорната. Съм тук. Да, знам, че за това си внимателно ги донеси, внимателно, да. Едва ли има някой вече, който да не знае за пощенска кутия, за приказки, ама си мислех, вие имате ли някаква статистика от на колко години старост? На 13 години. На 13 години. Имате ли статистика колко автора до сега, колко книги сте издали, колко хора са чели, колко събирания сте имали? Приблизително. Еми да, горе-долу поне нещо. Благодаря на моята асистентка. Да, благодаря ти, Георгия. Страхотна си. Само, че имам едно единствено копие, което е с автограф от теб за мен, така че не го дава. Така ли? Няма, не го даваш. А той е с колекционерска стойност. Да. Ами, Гала, много събития станаха. Вече има в склада, пристигнете. Горе-долу ми кажете. Средно на година съм около 90. Който може да смята 13 по 90, горе-долу толкова сме дохвали. Ама има и затворени, не са... Да, имаме и правим и частни, надчастни. Да, да. Да. Но за публиката са били толкова горе-долу. Много-много автори. Ние имаме, може би, над 55 вече книги издадени от историите, които са били представени на пощенска кутия за приказки. Индивидуални книги, като на Георги Блажев. И сборници. Сега последно имате един мръсен сборник. О, да, даже ти го нося, него вече наистина ще ти го подели. Добре. Виж какъв хубав розов кактус. Време за реклама. Много хубав кактус. Много хубав кактус. Наясно хищ не му хареса този кактус с началото, но вече му свикна. Вече му свикна и хубаво. И тук са историите на Цветелина Цекова, да, Мила Михова, Георги Блажев. Има три текста, мисля, че. Кълбуров, Крумов, Самуил Петканов. Изобщо страшно много хора. Абе, Гала, знаеш какво ми се струва, че е важно да се каже? Кажи. За тия 13 години се изписа стотици, хиляди разкази от професионалисти, непрофесионалисти и хора, които в началото поне можеха, започнаха да пишат страхотно. Множество от тях започнаха и да четат много покрай това. И да, защото като видиш, че е готина литературата, ще стигнеш и до Майстор и Маргарита, и до 12-те стола, и до Златният, и хиляди заглавия, които няма да пропуснем. Това е много готино нещо. Ми готино е, да. Имате ли си любим автор всеки от вас или не искате сега да кажете, че няма да е много е сложно. Жоро да не се засегне. Да. Не, Жоро е, страшен ум и между другото, според мен добави един анекс към договора му, че ако не пише, ще бъде поканен да си от. Да си ако върви. Иска, да, ще да допълним, да си взима турбичките и омайки. Той е ужасен, невероятен мозък. Трябва да нямаш пише. Други. Ясно, че ти си любимия ми автор. Аз Иван Вазов, това сме. Да, нямаш други. И аз съм каза просто, че си невероятен мозък, ама не, че си любимия му автор. Така, че не се... той и Самуил Петканов са. Още една книга носим. Ами много сме производителни този месец. Това е сборник на Любен Дилов. Български антинародни приказки се казва. И съдържа всички, всъщност, текстове, които той е писал за мръсните приказки и други негови творби. Подарък специално от него и поздрави ти праща. Много, много, много благодаря. И други негови мръсни творби. Да. С удоволствие, като заговорихме за мръсните творби, сега имате празнично издание и то ще е точно мръсни приказки, нали така? Това ни е традиционното издание между Коледа и Нова година, когато вече ни е поумръзнало от християнски ценности, когато и българите са се прибрали от чужбина тук за празниците и ги очакваме с нетърпение. Ще бъде много емоционално, надявам се. На 27-ми, нали? Не, на 27-ми. На 27-ми ще бъде много жестоко, защото се получи суматоха. Билети. Първо трябваше да четат 6 човека. Станаха 7, след това станаха 8, след това. Аз мисля, че ще четат някъде към 10-12 човека, но трябва да ги групираме. Браво, бе! Да, ще бъде много интересно, наистина. Освен това, Део ще участва за първи път от много години. Той не участва отдавна. Митко Павлов също ще се включи отново. Браво, браво. Много готини хора. Кажи днес какво е интересно. Аз ти кажа днес какво е интересно. Днес за мой ужас чух сутрин. Аз не знам, що бях пропуснал новината, че Байден отново ще се кандидатира. Ако
доживее, разбира се, до година. Това е моята новина от деня. Да, да, всъщност той да, не е много възрастен би могло. Така. Ние се готвим за коледните празници. Да ви кажа, имаме записи, имаме много натоварена програма, за да си освободим няколко дни почивка. А вие с това планиране на мръсните приказки за 27-ми няма да може да отидете на Коледа, на любимото ви място. А не ще отидем. А, на Коледа? На 28-ми сме решили да заминем. Ние по принцип отиваме още на 20 декември. Изчезваме до към средата на януари, ако може. Да. Но става дума за едно китно селце в Странджа, където си наемаме една къща. Има една външна пещ, в която ясен започва да пълни пуйки. Да заравя агнета. Там, страшно е положението, но тази година решихме, че ще отидем малко по-късно, за да си мине. Добре, бе, далечко малко. Кай далечко, на 3 часа е? Е, не, на 3, на 4 и половина с нормално каране. Да, според Google, даже 3 и половина, добре. Съгласен съм. Но, черен пуяк, един невероятен, 4 фазана, имам 2 заека, които... Имам телешките ребра, които са целите. Представляват 8 ребра, представляват една плочка. Извинявам се всички вегетарианци и вегани, които ни гледат. Колкото тази маса, ако е квадратна. Това е страшно. Въобще за пости няма да питам. Да. То така ли е, че вие отивате след какво ще питам? Да, те са свършили постите. Битката кой от двамата готви по-добре? Има ли? Не, няма такава битка. Ясен си златен медалист още от самото начало. Да. Ние имаме друг проблем. Какъв? Той да ме пусне в кухнята, аз да сготвя нещо, а не, че... Нали, това е само пиар, аз съм тиквен медалист, тя се справя най-добре. Аз съм по супите, по салатите, защото той е месар. Ребрата, аз не мога месар да готвя. Не, те са уникални, защото той е толкова дълго едно. Като се говори за фазани, се сещам с тримата мускитари, яри, бичките, описанието на това, с чиканичките, червани. Той малко ме преценка вчера, защото ни изпратиха едно видео на птицата, което ще ядем, как весело си припка из един двор. Защо и сега на мен това ми е много жал. Жестоко, защо? Сега на мен ми е жал. Ще ти кажа защо. Ние не спекулираме с това да преяждаме постоянно и да, в смисъл, да остане впечатление на хората, че ние постоянно ядем стотици агнета и... Не, прави се от време на време. Именно за това няма нужда и да влизаме в пост, защото когато се храниш общо взето разумно и премерено, нямаш такава нужда от това да пречистиш. Това е, ако ядеш като да животно пости, през годината, трябва наистина 20 дни. Аз и Блажен да правим пости. Да. Аз не мога. Не мога, защото не съм такъв характер. В момента, в който ми кажеш, сега няма да ядеш. Ти искаш месо, точно това. Аз започвам да си мисля само за това. Не става. Аз го разбирам. Как е Аника подарък? Аника е добре, може би ни гледа в момента. Писа ли писма на дядо Коледа? Още не. Още не е написала. Ей, той няма да може да иде сега подарък. То закъснява вече. Яков ти малко. А, ето го. Ето го сине очко. Оле-ле. Тя радва ли се да ходим това село или за нея там? О, много се радваме, приятели там вече. Да, да, ние сме от 10 години. Значи, то си живо хубаво село, не е... Да отидем да живо село е и трябва да се каже на хората, ще се съгласат множеството, че трябва да се ходи на село, за да може човек да се доближава, да не си къса връзката с земята, иначе започваме да се объркваме. Аз наистина съм съгласна с това и обичам селата българските. Сега един куиз. Аника, гледай мама и тати колко са умни сега. Предстои куиз, вие сте капитани. Това е. Ще ти скъсам. Don't believe me, just watch.